българските рибари изпращат една добра година. Според бранша, такава популация на риба не сме имали от може би 10 години, предимно на чернокоп. Всяка година в началото си прилича. От януари до април се ловят калкани, след това рапани, барбун, сафрит, чернокоп. 2016-та безспорно ще се запомни с огромния улов на чернокоп. След него веднага се нарежда барбуна. През последните 3-4 години има засилен интерес към тази риба, която се изнася основно за Гърция и рибарите ни значително увеличават нейните улови. От сафрида през година се ловят малки количества, но в противовес на това се увеличи популацията на паламут и пазар. Бяха залети с него. Рибарите отдават това на прехраната. Там, където се появят хищници, има по-малки риби, т.е. тяхната храна. Друг основен фактор за лова на паламут е изчистването на водата. Намали се индустриалното замърсяване, а и пречиствателните станции в морето също оказват своето влияние. По цялото българско крайбрежие и по румънското има изградени пречиствателни станции. Преустанови се тровенето на дребната риба, която достигна своето развитие, и това доведе до изобилие от храна за по-едрите риби – сафриди, които пък са храна за едрия хищник паламут – чернокоп. Все още има някои рибари, които излизат за улов, но като цяло сезонът приключи в краят на ноември. Уловът приключи, но не свършиха тегобите на рибарите с държавната администрация. Търпението им преля и на 19 декември, вместо да празнуват по стар стил професионалния си празник, те излязоха на протест. Протест срещу своеволията на служителите на изпълнителната агенция Рибарство и аквакултури. Основното, което подпали фитила на този протест, е арогантното и безцеремонно отношение на служителите на ЯРА към рибарите, неразбирането на основни правила и грешното тълкуване на много заповеди, по които се работи години наред. Една такава заповед е, например, тази за 3-те мили, която разрешава от 15 септември до 15 октомври рибарите да могат да работят само в определени зони. От бранша се бориха 3 години да направят така, че тази заповед да се тългува по правилния и начин. Дори получиха и подпис от земеделския министър. Сега обаче настоящото ръководство на ЯРА си я прочита по свой начин. Те обясняват, че в тези зони може да се ловят само карагьоз и есетрови риби. Парадоксът тук е, че и двата вида са забранени за улов в страната. Има мораториум върху тях. Това показва изключителната некомпетентност на служителите в рибарската агенция. Отделно не секват заплахите към бранша, че ще ги спрат от работа. Не може да има такова отношение към бранша от една държавна институция, категорични са рибарските сдружения. Преди няколко месеца заради обвинения в корупция беше уволнен шефът на агенцията, но със смяната няма промяна в стила на работа. Управленската визия на агенцията се простира единствено до силови контролни мерки и наказателни репресии. Същите са съпроводени с открити заплахи срещу български рибари за спиране на дейността им, налагане на прекомерни глоби, регламентиран натиск при налагане на глоби и санкции. Не сме престъпници, нито бракониери, а работим честно, за да изкарваме прехраната си. Всеки един от нас е регистрирал търговската си фирма, заплатил всички необходими разрешения за дейността си и плаща съответните данъци, категорични са от бранша и посочват, че грешните административни решения оказват пряко влияние на над 5000 души. Служителите на ЯРА прилагат закона стриктно. Агенцията няма да допусне неправопоставено третиране на рибарите. Основен принцип е спазването на законовите разпоредби. Такава пък е позицията на Земеделското министерство. Според нея, рибарите могат само да изготвят предложения относно санкциите при извършването на риболов, които да бъдат обсъдени и вкарани като промени в закона за рибарството и аквакултурите. По отношение на санкциите, само през декември изпълнителната агенция е съставила 24 акта при проверки в акваторията на Черно море и е на път да се превърне в нещо като частна колекторска фирма за репресии и събиране на пари. Не е ясно кой ще спечели войната между рибарите и държавната администрация. Ясно е, че заради некадърна политика може да бъде затрит още един традиционен и печеливш бранш от българската икономика.